Здравейте и добре дошли отново в моя канал и в днешното видео. Както вече ви споменах, имам нови парфюми, които да ви покажа, и следващия, с който ще продължа, е един парфюм, който изключително много ме впечатли по отношение на опаковка и презентация. Когато си купих Ashhorn на Amouage, който вече най-вероятно вие ще сте видяли в ревю, тогава реших и да помириша този парфюм, тъй като той се води унисекс, но главно се използва, мисля, че повече от мъже. Става въпрос за парфюма на Orto Parisi Mega Mare. В последно време този парфюм е доста нашумял и тогава в Елинор реших да го помириша и бях на 100% сигурна, че този парфюм ще бъде закупен. Феноменален парфюм, изключително силен, но за това ще говоря след малко относно характеристиките на парфюма, тъй като аз там не съм виждала всъщност как се отваря кутията и е презентирана бутилката и самия аромат. Когато го получихме, бях вау! Аз имам толкова много парфюми, тъй като аз го взех за моя приятел. Когато го отвори, бях изключително впечатлена. Гледайте сега. Когато го отваряте, пазете, защото сега ще видите поради каква причина. Когато отворите парфюма, той се отваря като цвет. Виждате ли? Не знам дали може да видите. Така, следващото нещо, което е изключително много ме впечатли това мен. Следващото интересно нещо, което е, погледнете, това се вади и ето тези парчета, всяко е самостоятелно и трябва да оцелите кое първо се изважда. Кое не можете да... Така, сега е това и това е последното парче. Просто е страхотен. Можете ли да видите? Много ме впечатли. Изключително много ме впечатли. Аз имам толкова много парфюми и до момента не съм се впечатлила така от опаковка. Изключително идейно, въпреки че самата кутия е картонена, кафява, не е нещо специално. Начинът, по който го презентират, е просто страхотен. Ето, това е самия парфюм. Тук е марката, тук е самото име, капачката е изключително красива, прелива като седеф е. Отгоре може да видите също, че прелива. Не знам дали виждате, надявам се. Отдолу безкрайността. Много красив парфюм. Той се предлага в 50 мл. Като цяло Orto Parisi парфюмите са в 50 мл. Но изключително много си заслужава парите. Буквално всяка една стотинка, тъй като това е екстракт. Не е само парфюм, а екстракт. И е феноменален. Сега може би доста хора от вас ще си кажат какво толкова хубаво има в един просто свеж парфюм. Не. Много е хубав. Аз тръгнах горе-долу със същата идея. Колко да е хубав един свеж морски парфюм. Но да, той е много хубав. С изключително малко брой пръскания. Вие достигате сияжа, който ви е необходим. Така, в първоначалните си нотки този парфюм има цитруси, в средните си нотки той има морски водорасли, след това има изкуствени съединения, в базовите си нотки има амбъргрис и още някакво съединение, мисля, че беше. Когато първоначално го пръснете, е изключително свеж, цитрусови нотки, но една идея за мен, този парфюм върви малко мъжки. Най-вероятно това е причината да се използва повече от мъже. Цитрусов, леко, много леко анималистичен парфюм. Морски парфюм, доста морски парфюм, но тази анималистична нотка е страхотна, защото тя едновременно се усеща, но и е толкова тънко вплетена в ароматната композиция, че
Амброксан, имаше и амброксан. Знаете, че леко, едновременно цитрусов, едновременно морски, едновременно има плътност от амбъргриса. Страхотен парфюм. Това е някаква смесица между... То няма база за сравнение, защото той е едновременно много различен и в същото време изключително хубав аромат. Наистина много хубав аромат. Ако някой господин харесва морски, свежи парфюми, които със сигурност ще бъдат много... Това е изключително издържлив парфюм с страхотен сияж. Вчера той се беше напръскал с него. Днес сутринта все още навсякъде мирише на този парфюм. Буквално като премина в стая, от стая в стая, аз усещам аромата. Искам да ви дам сравнение горе-долу на какво прилича. Това е нещо средно между Eau Fraiche на Versace, но Versace е само много цитрусов. Много цитрусов, докато тук е доста по-многослоен на аромата. Не може да го категоризираме само като цитрусов прост аромат, елементарен. Не. Божествен. Просто страхотен парфюм и за такъв по-свеж морски аромат е страшно издръжлив с страхотен аромат. Поради тази причина, според мен, си заслужават парите въпреки милилитрите. Нищо, че е само 50 мл. Той предлага качество. Качество, което други парфюми за същата цена 100 мл не предлагат. Вие ще трябва да се напръскате много повече и да не получите отново това качество. Страхотен парфюм. Със сигурност някой нещо го използвам и аз. Ще се пръсна за да видя, но на мен ми харесва как стои повече на мъж определено. Едновременно дава свежест, едновременно дава една така сила се усеща. Много хубав аромат. Много. Презентацията, всичко като аромат, като издържливост. Това е парфюм в абсолютно всички критерии, където се представя отлично и нямам нито една забележка към него. Страхотен. Така че определено препоръчвам да обърнете внимание на Мега Маре. И така, това беше в днешното видео за този парфюм. Надявам се да ви е било интересно и полезно. До скоро!